Край на играта. О, не! Не! Почти го надви. Аз никога няма да надвия Зърк! Ще го надвиеш, Рекс. Ти си по-добър бъс от мен. Но виж ми ръчичките, не мога да натискам огън и подскок едновременно. Къде е? Къде е? Къде е? Уди? О, дръж се, каубой. Уди, добре ли си? Не, да, добре съм, бъс, да. Ето задачи за вас, докато ме няма. Батериите да се сменят. Извади играчките от дъното на коша. И всички да отидат на семинара на господин Правопис. Какво правим, ако погълнат част от нас? Нали? Да, така, добре. Уди, не намери шапката си, нали? Не! Анди, ей сега тръгва за каубойския лагер, а аз не я намирам. Успокой се, Уди. Само след часове ще седиш до лагерния огън с Анди и ще си ядете сладки ядки. Сладки хапки, бъс. Да, точно така. Някой намери ли шапката на Уди? Търсете, бойци! По-навътре! Няма е, сър! Още търсим! Съседското джудже казва, че не е на ливадата, но пак ще потърси. Няма я в стаята на Моли. Търсихме навсякъде. Намерих я! Намери шапката ми! Моята шапка? Не, обицата на госпожа Картофка. Ето я, мое сладко картофче, ето я. Намерил си я! О, толкова е хубаво вкъщи да има един голям, силен храбрец картоф. Да, браво, прекрасно. За първи път ще пропусна лагера само заради тази шапка. Уди, погледни подметката си. Що за глупост? Шапката ми не е под бутуша. Просто погледни. Видя ли? Няма шапка, само пише Анди. Аха, значи момчето, което го е написало, ще те вземе с или без шапката. Извинявай, Бо. Цяла година чакам този лагер. Да остана малко насаме с Анди. Сладък си, когато си тревожен. О, не дей пред Бъс. Нека гледа. Госпожице, овцете! Дечица, аз съм Ал от магазина Игросвят. Близалки имат страхотни, май точно сега се излюбва една. Да видим каква е тя. Има лодки за $5. Рекс, изключи го! Някой ще го чуе! Кое копче? Ама че си, ето го! Как го мразя това пиле? Хора! Така, имам една добра и една лоша новина. Какви новини? Добрата е, че намерих шапката ти, Уди. Шапката! О, Слик! Благодаря ти! Благодаря! Къде я откри? Ами това е лошата новина. Тревога, кучешки зъби! Заемете позиция! Бего, марш! Уди, крий се, бързо! Добре! Браво, откри ме! Как беше, хам? Майче е нов рекорд. Добро момче. Седни. Горе ръцете. Оцелихте. Браво, момчето ми! На кого ще му липсвам, докато ме няма? На кого ще липсвам? Кой ще страда? Кажи! Така, вече ще тръгваме. До неделя вече. Стаята ми е! Горе ръцете! Май не се разбрахме. Хей, Уди! Готов ли си за кълбойския лагер? Анди, скъпи, побързай. Тръгваме след 5 минути. 5 минути?